Има и други доста критерии, кога един бизнес е подходящ за SEO. Например, има много тясни ниши, в които търсенията в Google въобще не са големи. В този ред на мисли много по-ефективно е за един бизнес да се концентрира върху другите си канали, например социални мрежи. Една такава ниша е рекрутмента на IT специалисти. В тази ниша повечето IT специалисти не се търсят работа в Google. Тяхната потребителска пътека минава през LinkedIn, понякога през Facebook, понякога си търсят работа директно в Indeed или в други международни сайтове, които са доста специализирани и които са познати сред тях. Така че те доста малко минават през Google. В този ред на мисли да се оптимизира сайт за такъв тип потребители, които не търсят особено много в Google и търсенията са много малки, не е особено подходящо. Но все пак, ако бизнесът има бюджет, винаги е добре да се работи SEO и да се класира в Google, най-малко заради разпознаваемост на бранда.